Здравейте! Това е центърът Помпиду. Безплатен. Винаги има постоянни изложби и временни изложби. Ето билетерии, касите или гишетата за билети. Но за предпочитане е, или втора възможност е, да се купят билети от автоматите, където може да изберете всичко, което решите, и избирате цените между 0 и 18 евро. Добре е да се посети този център Помпиду до лятото на 2025 година. За голямо нещастие съществува вече почти 50 години, откакто е създаден от президента Джордж Помпиду, но следващото лято затваря за 5 години. И ще бъдат прехвърлени някои части в различни сгради, но 5 години тази институция няма да бъде на лице за посещение. Казвам се Веселинка Живкова и до скоро!